Христо Стоичков, статистиката показва общо 606 мача, 292 гола във всички турнири. Обаче май в завод Юрий Гагарин първите мачове и головете никой не ги е броил. Ицо, неповторим, сам срещу всички. Памет за Трифон Иванов. Подарък от Христо Стоичков за децата на Трифон Иванов. Трифон Иванов, един от великите от 1994-та, който ни напусна преди месеци и сигурно гледа горе от небето. Но не може да бъде сред нас. Иванов, един от най-големите приятели на Христо Стоичков, който никога няма да бъде забравен. Христо Стоичков първоначално мислеше, може би да прекъсне мача в третата минута, но реши да започне с това. Памет за Трифон Иванов.